Здравейте! Днес аз и Божидар ще играем на Brawl Stars и по една игра ще ни трябва. Аз трябва да стигна 10 000 купи, аз съм 9999. Давай, слагай скина. Може да се абонирате за Божидар и за Божи 915 и за Гоат. Нали, Божи? Давай, тази игра я биеме и това е. Взимаме Legendary Star Drop на 10 000 купи. Трябва да би една купалата. И това мислех, че ще е подходящо видео. Как взимаме тази една купа. То аз дори да завършва на последно място, пак ще взема купата. Но все пак целта е колкото можем повече, нали? Няма да го убиеш, няма да го убиеш. Днес... Аз ще си пусна двойник. Та на 8300. Да, бе, споко, няма да загинеш. Ама ти май и ти няма да загубиш. Ти ще спечелиш купи, дори да сме. И аз няма. Бате, колко се радвам, че днес ми се падна Леон. Не, моля те, оцелей. Няма специално за себе ще... Специално за видеото. Да, за Legendary Star Drop. Абе! Не. Второ място трябва. Аре, моля, второ. Не, бате, те са с 13. Еми, добре, днес ще завършим сигурно на второ. Но ще се пробвам на първо. Аз не съм много играл. Да, не. С един друг профил имам search. Няма, не ме виждаш, тебе виждаш, крив си и ти си покрив. Ами, няма как, бата. Legendary Star Drop. 3, 2, 1. Моля те! Айде! Бил! Айде! Това ще бъде от видеоклипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и чао!